Здравейте, аз съм Ed Hunter и днес ще играя The Walls. Вероятно е първи епизод. Но не съм сигурен, защото бях заснел един клип, обаче беше твърде дълъг и не знам за какво стана с него. И така, това е вероятно да кажем първи клип на The Walls. И днес мисля да играя мапа Campbell. Така. И също нещо искам да ви споделя една тайна. Не е толкова специална, че вече повече ми е приятно вече да играя само на синглплеер. Не синглплеер, а мултиплеер. Все пак по-забавно, отколкото на синглплеер. Някои хора обичат да играят сами и така, нали, без някой да им грифа, обаче аз харесвам сървъри такива за минигеймс. Затова очаквайте аз да качвам очаквайте да качвам повече на минигеймс. Така, също искам да ви кажа, че за Hexit не съм сигурен как ти направиха трика, който аз правя. Да, за Hexit мисля да направя нов survival, защото понеже почнаха нашите да изтрият неща от компютъра, защото имам много памет. Компютъра не е мой, на всички е. То съм късметлия, че съм единствен в семейство. Сета е. И вероятно ще направя да, вероятно ще направя нов survival, защото ни изтриха Hexit. И сега не съм, всъщност не съм сигурен, но ви предположавам, че може и да направя нов survival. Ако видите епизод 3, значи няма да има нов survival, но по-добре да и да няма. Разкари се, бе. Да слизам на... Също сляза. Няма да вземем Enchanting Table със сигурност, защото са го взели 100 на 100. Те са слязи долу да го вземат. Това е най-гадният момент да си правя кирки. Тоест най-гадната част от The Walls. Да си крафтвам кирка, дървна, после да събирам 3 камък и пак да правя. Да правя каменна кирка. Тоест не, да правя каменна. Добре. Майра ще го взема. То сами се бута в мене. И я ще правя така. Махай се, бе! Ачи, какъв идиот. Стига, бе! Но мразя такива идиоти. Случайно сега ще ви... разкарай се, бе! Да, пак. Случайно, ако видите някакъв хейтърски коментар, написан от Стефан Стефанов, не му се връзвайте, това е един съученик, който сам пише хейтърски коментари. Просто репортне... просто го репорт... просто репорт... карам ви да го репортнете, ако... Тоест за спам или абюз. Моля ви се, направете го това и вие го нахейтайте на лично съобщение. По-добре ще да му кажа да спре, но и вие помогнете. Просто хубаво, много хубаво го хейтвайте. Ако видите в коментарите някакъв такъв хейтър, просто не му се връзвайте. Той просто пише хейтърски коментари. Нячките да сложа торч, защото искам да виждате се така.
става? Ние не сме цигани без ток. И да, пак повтарям, не му се връзвайте, това е просто идиотче, който си проси абюса. Не, който си... Да, който си проси рапорта. Добре. Ето къде ти нещо. Ето тук този огромен сет от Iron. По-добре първи да го вземете, защото е адски много. Има адски много Iron в него. И също ще се наситите от Iron. Значи аз събирам 35. Да, хубаво е да събирате по 35, което ще рече за цял Iron сет. За Iron меч, Iron кирка, 2 кофи за вода и лава. Ето. Аз съм готов и ще се крия да пека. За да не ми откраднат желязото. И всъщност много ме яд за Hexit, защото тъмън си бях развил един много як survival сега. Ако всичките ми светове са изтрити, направо ще побеснея. Наистина жестоко ще рейджна, защото се развих много добре на този survival. В смисъл не говоря на този, който нямам и на един друг мой survival, който си го играят, нали така външно. Много ще рейджна, ще садна, защото имаше много яки неща. Дори имам Legiable, примерно. Но сега това не влиза в темата за The Walls. И днес мисля да не правя Skybase. В смисъл, аз не ми харесва да правя Skybase, защото обикновено... Его сега нямам лък, примерно. Нямам лък. Или... Но вие, ако сте начинаещи, примерно, правете като за начало Skybase, после пък почвайте да ръшвате. Взема арена. То ако ми вземе арена... Разкарай се, бе. Мат меринджи. Get out of here. Стрей, удивително. Печи си твоя Iron. Махай се, бе. Не ти искам колбичките. Гледай ги какви са тъпиначи. Разкарайте се, бе. Значи, ако ще отида пека в лавата. Ще пробвам да си щупа печките, но със сигурност не мога. Само ако не се бъгваха, значи. Събирам за 2 печки. Ще изкрия в лавата. Но разбира се, стига не... Аз кой добър съм? С 3. Seriously. Are you serious? Serious съм. И също да ви кажа, ако ще ме карате да снимам други игри, аз специално съм си направил профила. Направил съм си профила специално за Майнкрафт. Така че ако искате други игри, просто няма как да стане. Сега повтарям, в момента това не е само мой компютър. Така. Така си скрия печките. И чудесно, сега ще ми се тая.
Окей, кирка. Меч. 2 кофи. Една кофа. Втора кофа. Айде! Направих. Ох, боже! Тям да събирам още айрон. То ми трябва само 2 айрончета. Айрончета. Тук това и това. Екстра. Да, никой не идва. Обикновено съм по-бърз на сързари. Така, сега да почнем с броните. Значи, нагрудник, кецове, белите кецове. Кецове. Аха. Трябва ми още. Сега през това време ще се разпределя. Меч, кирка. А и също, ако чувате тия гласове, просто ки забравите, за малко ще да падна. Просто преди съм казал, не съм на най-хубавото се снимаме, бла-бла-бла, така. Със сигурност ще дойдат старт. Това е готово. И двете са готови. Така. Късе. Нищо. Просто сложих на паза, че беше малко неловко. Лава! Лава! Айде бе! Трябва ми enchanting table. Аз дори нямам много левел. Нива. О, какъв дар! Какъв красив и щедър дар. Опа. Аз също винаги започвам с на колата чета. Who has enchantment table? За какво беше интервала при table? Със сигурност нямаме да... да. Малко сме... Hello, I got lava for you. Ох, боже, тия пекат тука. Страхливци, значи. Значи, какви страхливци са. Добре, мисля се, че айрончо. Какво са оставили тук? Дай тия въглища, бе. Дай ги, бе. Нещо не потечено са. Точно 20. Екстра. Айде, бе, трябва ми enchantment table, бе. Протекнат се. Айде, стените май... не са паднали. Enchanting table! Enchanting table! Супер. Ако остава enchantment, smite. Ужас. Окей, готов съм. Прасе! Аз го убих. Ти месото. Който и да си.
Гледай сега. Гледай сега как се прави. Малко ще копирайтна. Чичка, ами енчантнеш гащи, бутушки и шапка. Няма ли? Ами, ако ти дам тия сноуболс, ами, ако ще кажа за този скрафтинг тейбъл? Юху! О, стренто! Не! Сега ще му убият! Айде, стига, това беше ужасно начало за The Walls. Следващия път... ужасно ще рейджна, обаче в момента... няма да чупа втора клавиатура. Ядне! Боже. Как ме яд, значи... това беше ужасно начало. Следващия път ви обещавам Skybase ще правя. И така, благодаря, че гледахте. Аз бях Headhunter. И до нови срещи. Не, шегувам се. И следващия път.